Първи предложения за промяна в бюджета направиха от БСП, които поискаха да бъдат заделени 30 000 лева за изготвяне на проект, реставрация и повторно вдигане на паметника на Георги Димитров. Общинският съветник Данчо Данев контрира искането с аргумента, че по време на криза не е необходимо да се заделят пари за издигането на паметници за спорни исторически фигури. Аз съм бил винаги против да се качат пари на данъкоплатеца, на държавата, на хората, да издигнем безспорно една такава фигура. Моето предложение е следното. Да гласуваме бюджета на община Димитровград по начин, който всяка група, всеки съветник намери за добре, без текста за паметника на Георги Димитров. И средства, които трябва да харчим. Предложението бе прието с гласовете на 17 съветници. Местният парламент отхвърли искането на Калина Монева от Да за Димитровград да бъдат увеличени с 10% заплатите на работещите в общинските културни институции. В бюджета обаче ще бъдат заделени 15 000 лева за формирането на детски духов оркестър по предложение на Монева. Вълчо Митрушев от ГЕРБ предложи за вписване на 15 000 лева в разходната част на бюджета за създадения наскоро общински фонд инвитро. Това предложение бе прието единодушно от колегите му. Имаше доста предложения, които не бяха адекватни и не бяха така конкретизирани, но в крайна сметка всеки един от общинските съветници може да си прави предложение. Пак казвам, бюджетът е труден, сложен и много-много консервативен, защото това са невъзможностите реално. Дай Боже да имаме повече приходи, дай Боже да свършиме повече добри неща. Всичко зависи от този общински съвет и от решенията, които той ще взема за бъдеще. Бюджета на община Димитровград тази година е 29 милиона 929 422 лева. Съветниците приеха и отчета за изпълнението на миналогодишния.